Хей, ако не си фен на упражненията, но искаш да останеш във форма, може би ще ти е интересно да чуеш това. Ежедневният секс може да е като влакче на удоволствията с някои предизвикателства. От положителните страни е, че укрепва имунната система, намалява стреса и дори се брои за мини тренировка. Освен това, отделените ендорфини могат да те накарат да се чувстваш по-щастлив и по-свързан с партньора си. Но почакай малко, не всичко е само слънце и рози. Прекалено много от хубавото може да доведе до физически дискомфорт или дори емоционално изтощение. Комуникацията с партньора ти е ключова за намирането на правилния баланс. И така, полезен ли е ежедневният секс? Може да бъде, стига и двамата партньори да са на една вълна и да му се наслаждават. Не забравяй, че качеството винаги е по-важно от количеството. Харесай това видео, ако ти е било полезно, и се абонирай за още интересни неща.